Има такива твърдения, че всъщност целулитът е на козметично състояние, което всъщност не се отразява на ниво здраве. Да, но това не е точно така. Ще ви дам примери, за да ме разберете. Първа точка е, че имаме затрудняване на функцията на лимфната система, така наречения лимфен застой. Лимфната система е част от имунната система и затруднения в нейната работа се отразяват на имунната система, отслабват нейната функция. Второто е така наречената фиброза, която има при целулита. Вследствие на фиброзата се разраства съединителна тъкан, което е причинено от така нареченото тихо възпаление. Това тихо възпаление не се развива само в подкожната тъкан, и в органи и системи. Това в крайна сметка води до така наречените метаболитни състояния. Третото нещо е, че при целулитът има нарушение на периферната микроциркулация. Означава, че храненето на клетките е нарушено и те имат по-малко кислород, който достига от тях. Вследствие на това по-малко кислород имаме различен тип метаболизъм на тези клетките, които са принудени да работят. Също така процесите на горене в тялото също са затруднени в тези тъкани и по този начин всъщност се възпрепятстват използването на мазнините и така всъщност се наклонява везните към процес на затлъстяване. А само по себе си затлъстяването над определена степен е заболяване, болест, която се характеризира със своите проблемни отклонения.